Ето ни отново с Юлия, която сега ще ни направи една чинийка от глина, от бързо съхнеща глина. Чинийката ще бъде подобна на тези, които вече е направила. Ето такива. Мога да взема една? Да, можеш. Ето такива чинийки. Юма. Много красиво. А това сега защо? Защото глина е мокра и лепи. Аха. Да. Това е много хитра тактика. С мокри кърпички. През мокрите кърпички разточваме с точилката. Искам да го направим и така, както такава форма, неправилна форма, без да го режеш. И да сложим двете листенца вътре и да му направим ръбче, като чинийка, за да стане за бижута. Трябва да не бъде много тънко, но и не е много дебело. Така е добре. Я да видим каква е дебелината. 5 мм. 5 мм, добре. Сега тя му отрязва стъблото и го слага с вените надолу. Значи с опъцевата част надолу. Можехме само едно да сложим, Юлия. Дай да сложим едно. Не? Дай да сложим само едно в средата. Да, ей така. Да, сега разбирам как става. Много хубаво. Влюбена съм. Ами това защо го режем? Можеш да го направиш и така, както е неправилна форма. Защото край е малко. Да. Добре. Да. А сега няма ли да използваме ето това, за да направим ръбчето? Не, ръбчето не е направено по такъв начин. Ще вземем вода. Можем мокряваме. Ще намокрим. Така. Че тази боя, която си е ползвала, гледам, че е с перлен ефект. Да. Много красиво. По-малко правим така. Това е нещо много лесно, което може да си направите вкъщи. Най-лесно. Най-лесното да си направите чинийка за бижута. Като след това ще може да си хвърляте всички пръстени, гривни, колиета и други бижута върху нея, като се приберете вкъщи. Може да си я държите на тоалетката и да си ви краси тоалетката. Това според мен може да е хубаво в златен цвят, също и зелено или сребърно, сребро и злато комбинация. Между другото, аз имам златно и сребърно, което може да използвам, само трябва да ги намеря къде са. И сега какво ще правим с този излишък? Пак да го опаковаме. Можем нещо малко да направим. Да направим кръчета за тая чинийка? Кръчета? От това 4 кръчета можем ли да направим топчици? Може, но тогава ни трябва къде да сложим я. Да я обърнем обратно? Да, но тук
ако имаме такива неща, тогава тя се смачка. Тя ще са, да, разбрах. Трябваше да вземем отначало някаква чиния, сложим върху нея и тогава можем да направим кракче. Добре. Разбирам. Дай да сложим тогава това, да го предпазим някъде, за да го ползваме за следващия път. Да го сложим пак в найлонката. Да, по-хубаво тук. Малко му трябваме. Да. Можем още да направим нещо, ако искаш. С това малкото парченце. Но можем да направим някаква, не знам, подвеска. Нещо... Какво е подвеска? Което висит. Висулка? Да, някаква висулка. Давай една висулка да направим тогава, добре? Една подвеска. Супер. Нещо като бижу ли ще е тая подвеска? Не, може просто за декорация. За декорация, като за коледна елха или нещо такова? Да. Добре. Съгласна. Също можем да направим. Ще бъде фактура тук на лист. Да. О май гад, леко готино се получи. О май гад, това е много красиво. Защото това може да стане като декор за стена. Да, и сега ще сложа малка дупка. Трябва да намеря да има. Това мога да го хвърля вече. Да. Аз ще да сложа дупката по средата, Юлия. По среда? Да. Вече е късно. Я да видим как го направя. Добре. Да, и така е хубаво. То малко като такова sea urchin. Като от морето излиза нещо. Тия морските същества, не знам на български как. Някой път думите ми идват на английски и не мога да намеря българската дума. Ето тук сега, леко се е събрало. Да, сега ще го махам. Дали няма да го мажем с лепило? С лепило не, тук не трябва. Този път не му трябва. Да. Тази четка мека ли е? Да, много мека. Кога изсъхне, текстура ще изглежда по-ясно. И кога сложиш боя, тук ще бъде перфектно. Добре. Сега, докато е мокро, текстурата не е много ясно изразена. Значи, за да изсъхнат добре, трябва да са на тъмно и на по-студено, защото ако са на супер горещо място, изсъхват супер бързо и може да се напукат. Да. Пък целта е да изсъхнат по-бавно, за да не се напукат. Да. Да, разбрах. И ето е и нашата ваза, ето там. Или ако искаш да махнем и това синьото, да ни я набуде. Да. Нищо, няма проблем. Мисля, че няма. Това е нашата ваза. Гледайте другото видео.
за вазата. Сега правим този Sea Urchin. Да. Красотичка. Я, може ли в моята ръка? О май гад, виж колко красиво става. Ами да, всъщност ако му сложим отпечатък, не можем да му сложим отпечатък от другата страна. Трябва да е от тази само. Да, само от една страна. Добре. Ох, много ме заребява това нещо. Трябваше, ако искаш от две страни, трябва да сложим... Две листа? Да. И да го точим с двете листа. Да. Ти знаеш ли, това е идея? Другия път. Супер. Мерси, че ми каза. И това стана, виж, за 11 минути направи две неща. Да. По-бързо стана. Тези стават много бързо. Да. Хареса ли? Много ми Много ми хареса. Не харесвам. Обожавам тези неща с листа. Просто супер. Обаче въпросът ми е сега какви бои ще му слагам. Какви бои? Какви бои, да. Ти каква боя? Какъв цвят? Какъв цвят, да. Но аз много обичам... По-български има дума бирюза. Как? Бирюза. Бирюза. Туркуаз. Тюркуаз. Да. Като ногтите ти. Да. И аз го обичам този цвят. Туркуаз и можем да направим тук златни... Краища. Златен край, да. Окрайчване. Да, това е супер идея. Благодаря. Обаче аз нямам такива бои. Трябва да намеря. Имам едни бои, ама те не са акрилни. Но имам златни. Трябва да бъдат акрилни. Ще ида да намеря от някъде. Това е. Кажете в коментари какво мислите. Дали ви харесва това разкошно нещо, този проект. Дали бихте се пробвали и вие. И нещо, ако имате да казвате на Юлия, ако искате уроци по гранчарство, пишете ни, за да ви свържем. И чао за сега. Чао, чао. Бай-бай. Супер, изглежда много добре.